Хайде на Виенското колело, моля, който разбира, тук се спира. Ако имате фобия от високо, няма страшно. Нашата въртележка е само реплика на оригиналното Виенско колело. Даже ако се загледате, не е съвсем кръгало, а по-скоро е плоско, ако съдим по колегата. Ако съдим по колечката, колелата са две. Началният немнос обаче започва да прилича, обожава, на прогнозата за времето на твоя колега Емо Чолаков. Никой не може да разбере дали да си вземе чадър или да се усмихва. Затова аз ти предлагам да направим втори опит. Хайде! В епизод 10 на Кафене Виенско колело ще видите. И тази седмица звездите затънаха до ушите в разкош, особено Владо Карамазов. След това отивате и спасявате ваши приятели, очевидно затворници. Хубаво, навицам, да. Станете прави за химна. Не Станка, а с Виенско колело при нас идва желязната лейди от село Крушаре. Станка Златева. Една смешна история с очакван край. Сам ли си? Не, жената и любовницата, ела да ги видиш. Форца. В главните роли Валери Божинов и Ники Михайлов. И за да не кажете, че няма кой да обърка нещата, ето ни и нас. Вашите винаги любезни домакини, дори и да отговаряте на името Дупнишката Мадона. Докато ние тук си правим шоу-бизнес за начинаещи, в Германия раздадоха наградите на MTV и симпатягата Бибър взе най-тежката статуетка. Всички се чудеха защо не е бил там, за да си вземе наградата, ми много просто. През седмицата техните не го пускат по-късно от 11 часа. Ех, Мартине, ужасен си, завиждаш на момчето. Девойките си късат блузите, като го видят. Той Азис би си скъсал блузката за него и боксерите би си скъсал. Хайде, поне аз ще се опитам да бъда малко по-широко скорен. Ти гледай да не станеш като Марта Вачкова, да нямаш нито едно слабо място. В такива моменти ми се иска да съм толкова силна, колкото е специалният ни гост. Тогава щях да сбъдна мечтите си, да се ширя в нашето прекрасно студио и то без дразнители, които казват на чушките пиперки. Аз се гордея с това, между другото. Оставям обаче нашите семейно-битови драми за по-късно, тъй като в момента идва ред на нашата първа рубрика Хайвер. Нека да видим кой изяде порцията с зелен хайвер тази седмица. Хайде! Добър ден, Владо Карамазов търца. Здравейте, обажда се Иво Сгорчев, пиар съм на списанието за автомобили Топ Механикър. Нямам представа дали сте чували за списанието, то е немско, но има и лиценз за България тук от лятото. Не съм чул. Ние се опитваме да направим една, така да се каже, малка революция в нашата история, тъй като до сега нямаме мъж на корицата, освен автомобили и животни, нямаме друго, което да се поставя корицата, така че бих искал да ви предложа вие да сте първия мъж за декемврийския брой. Основна тема в броя е един много мощен джип. Това го чуят моите приятели. Доколкото разбирам, вие го знаете. Аз не го знам със сигурност, но моите приятели го знаят този автомобил със сигурност и много го харесват. Чудесно. Фотосесията искаме да представлява нещо като история. Ние ще снимаме в един център за бивши затворници. Той е близо до София. Да. Нещо като спасяване на затворници. Вие да сте основният главен герой. И вие първо зареждате с джипа, след това отивате и спасявате ваши приятели, очевидно затворници, които ще се облечени точно така, ще напомнят този вид. Хубаво навицам, да. Щом става дума за нещо по-различно и по-така нестандартно, ми е приятно, да. Искаме фотосесията да е малко по-мъчка, малко по-разголена, потници, масло, да сте омазани в масло, ако щеш, малко по-мръсна, малко по-харш, малко по-твърда. Да. Супер, добре, супер. Ще го измислим, ще отидем да вземем някакви дрехи там, където кажете и така. Честито, както се казва на печелившите. Тази седмица мина, следващата седмица ще имаме друг. Да. Сега, вече е време обаче да поканя госта ни в студиото. Тя е една дама, която много успешно си пази гърба и много трудно някой може да я постави на колене. Ако чупи някаква стойка, то това е само партер. За нас е чест да стиснем ръката на един голям шампион. Станка Златева. Здравей, добре дошла. Здравей, заповядай. Как си? Добре. Добре? Да. Лаконично, точно, ясно. Да. Благодарим ти за това, че приемаш нашата покана. Първо ще започна с нещо, което звучи адски вдъхновяващо. Ти си 5 пъти световен шампион, спортист номер 1 на Балканите за 2010 година, спортист номер 1 на България за 2007, 2010 и 2011 година.
2 пъти сребърен медалист от Олимпийски игри. Само преди месец Федерацията по борба освободи треньорът ти Симеон Щерев и ти тръгна да се отказваш. Каква е твоята равносметка, твоето чувство, сълзи, радост, тъга? Какво става в твоята душа? Какво става? Малко разочарование за това, което се случва. Аз съм си свършила работата, горе-долу. Исках малко да... исках първото място, но не се получи. Говориш за Олимпиадата? Да. Беше разстроена тогава. Аз те гледах. Нормално, човек като има амбиции, като има желание и го иска това нещо, нормално да е разочарован и да има такива реакции в него. Ама второто място хич не е зле. Това въобще това е Олимпиада и за нас е страхотно постижение. Това е така, второто място не е зле, но аз бях втора и исках да съм първа. Да. И това желание вече... Да, видяхте и кога беше доста разстроена и дори тогава каза, че аз не ставам за нищо. Мисля, че това бяха твоите думи. Това е била реакция след срещата, след емоционална реакция. В момента виждаме кадри, между другото. Какво ти, като гледаш тия кадри, какво чувстваш, какво усещаш? Яд. Туша. Яд. Все още ли? Със същата сила ли? Това нещо, мисля, че никой не може да го преживее. Да стигнеш до финала и... на мен специално ми е тежко. Няма как да... така лесно да мине и да замине. Нормално е. Да съм разочарована от себе си. А тогава, в момента, какво усети? Какво изпита? Срам, болка. Срам? Да, това... Ние смятаме твоето представяне за достойно. Мисля, че цяла България смята твоето представяне и то за много достойно. Да. Не, така, аз виждам, че хората наистина подкрепят ме, обичат ме и ги го показват навсякъде, където отида, но за в момента моите амбиции са били други и това, което съм изпитала, за мен е нормална реакция. Ако някой каже, мене не ми пука, мисля, че няма да... Претовариха ли те очакванията на хората за злато? Тоест, има ли някакъв пръст настроението, че ти тръгваше за да ставаш шампион? Всички очаквахме злато. Това може би те обърка, пренавилите. Най-точно е пренатовариха ли те тези очаквания на хората? Аз, предната Олимпиада наистина не знаех за какво съм там. От това очакване просто смазах се и психически не можах да издържа. На предната Олимпиада за Пекин? Да. И оттам започнах наистина да знам какво искам, защото загубих там и разбрах, че направих голяма грешка. Защото не исках победата. Ти не искаше победата в Пекин? Да, аз просто беше ми дошло до там, че исках да свърши всичко. Аз не бях излязла за победата. Откъде? Защо? Психически това е напрежение, това е стрес, това няма как да го обясна така, но не знаех за какво съм там. А сега имах огромно желание и даже предпочитах 1-0, да е сигурно, да не гоним, сега красиви неща, маняшки, исках да е сигурно. И до финала, до първата част, наистина успявах по някакъв начин да изкарам тия емоции, и да се успокоя, но може би прекалено много пък го исках този път и не се умях да запазя. По-добре да бях запазила среща 0-0, отколкото да предприемам такива. Говориш за емоции и моят въпрос е, коя битка е по-трудна? Тази на тепиха или тази с самия себе си? Със самия себе си. Ако ти нямаш страхове, нямаш притеснение, сигурен си в себе си, ще излезеш и ще надвиваш. Ако имаш притеснение, имаш даже малко страх, ти губиш среща. Да. А в момента, сигурно ли си в себе си и в това, какво ще правиш напред? Не, в момента наистина нито в себе си съм сигурна, нито в абсолютно нищо. Объркана съм. Всичко това заради Симеон Щерев ли? Да. По принцип, да, нещата са малко... Аз по принцип наистина исках да стана първа, с достоинство да се откажа и така да си свърша работа както трябва. Не се получи, исках да си почина и така бяхме се разбрали даже да си почина, да знам, да реша какво искам за напред и тогава да казвам окончателно, ще продължавам или ще спирам. То обаче сега се случиха и други събития. Сега се случиха и други събития и просто искам... Да кажем на зрителите, които не знаят, уволниха твоя треньор.
Не е само моят треньор, учиха всички треньори. Но ние говорим конкретно за тебе, да. За слабо представяне, което мисля, че в борбата няма слабо представяне. Има достатъчно медали, нали, сега не може всички да са на върха, но щом така са го решили, те са по-умни, те са хората, които трябва да решават тия неща. Аз нямам нищо против. В момента си объркана. Определено изглеждаш объркана. Аз няма какво да кажа. Аз съобразявам с моя треньор. Ако той реши да остане, нали, тогава ще се решат моите неща. Ако той да реши да замине, пак ще се решат моите неща. В какъв смисъл? Просто какви са твоите два пътя? Варианта, да. Без този човек аз нямаше да взема тия медали. Нямаше да съм това, което съм. Така че мисля, че... Тоест ти се отказваш. Ти го каза наскоро, между другото. Да, ако той на мен не ми е треньор, аз няма смисъл да продължавам. Най-вероятно ще има някой на негово място, с когото би могла да работиш. Не, аз не съм предател и мисля, че лоялна към... Мисля, че този човек е дал всичко за мене, аз да съм... Значи това отношение лично не е чисто спортно... Не е чисто. Значи има и други професионалисти. Аз си казвам, че има лоши треньори, но за мен Симеон Щерев е номер 1. Толкова титли, толкова световни шампиони е направил. Сега няма какво да говорим повече. Освен това, той имам чувство, че по някакъв начин е и като твой баща. Да, той, мене, Руди, Мишо и други спортисти така грижи се за нас. Отношението му е не като треньор. Той винаги знае как да се държи с нас, ние да се чувстваме добре. Дали той пък не прехвърля собствените си амбиции върху теб, т.е. ти да си някаква проекция на неговите амбиции? Да печели медали? През теб, чрез теб, примерно. И това му е работата на него. Да подготви състезателя, да излезе и да вземе медал. Това се изисква от него. Тоест има една обща твоя и негова амбиция. Да, това е наша цел. Значи ние сме хора, които трябва да си помагаме взаимно. Той човека, който ми показва какво да правя, от мене се иска да го изпълнявам. Да. Явно много наставнически. Само още нещо. Той имаме... Как ми се заразмахва? Да, защото никога не му казва наставнически и така ми разбира. Да. Доколкото знам, той е прекратил, каза, че той се държи с теб като с баща, като с дете, с родител. Дъщеря, да. Той е прекратил твоя връзка с Гадже, обаче знаем ние. Това са пълни простоти на жълтите вестници. Така ли? Няма ли истина в това? Абсолютно няма никаква такава истина. С Руди сме израснали заедно. С Киро също ние сме наборчета от малки и аз винаги съм казвала, че в борбата, там където си важиш хляба, не трябва да бъркаш. Да. И съм избягвала от ние, се уважаваме и се обичаме и ние сме постоянно заедно, с Руди живеем в един блок. Изобщо тия жълти вестници, аз не знам хората защо си дават парите, след като вътре няма и 10% истина от всичкото. И само заблуждават хората и да изпадат в някакви такива състояния, да не знаят да ми звънат ли, да не ми звънат, да ме питат как съм. Тоест това не се е случвало? Няма такова нещо. Толкова просто. Той не се намесва в личния ти живот. Това беше. Той винаги не подкрепя. Стана на Руди кум. Изобщо винаги помагал ние с всичко, което... Нещо като баща дъщеря в случая с теб. Ние се свързахме с него, чухме го по телефона. Той беше адски лаконичен във всичките въпроси, които му зададахме. Аз ви предлагам да го чуем в момента. Станка е човек, който има своите амбиции и ги преследва, поставя своите цели, преследва и ги постига. Много по-лесно е да се работи с човек, който мотивира. Какви бяха отношенията между вас по времето, в което бяхте треньор? Аз мисля, че бяхме добър тандем. Мисъл, добре се разбирахме. Особено тя е човек, който си поставя цели, който изпълнява своите цели. В смисъл, има своята мотивация и много по-лесно се работи с нея. Може ли да определим вашите отношения като баща с дъщеря? Вижте, не само това. Значи ние сме приятели, ние сме в много близки отношения. Тя идва със семейство, познава всички мои синове, семейството ми. Ние сме много по-близки, да. Това беше напълно... Припокриха се и твоето и неговото изказване, така че сме абсолютно убедени, че наистина са били такива отношенията. Вие продължават да бъдат. Продължават да бъдат. Искам аз да питам, какви са твоите страхове основни от контузии, от неуспехи? Страховете идват повече от неуспех, не от контузия, защото няма спортист, който да не са контузии.
Няма човек, Това който е част от спорта, да. Да не Но и получава неуспехите травми. са част от спорта, реално. Така е, наистина. Просто ако има очаквания към тебе и се притесняваш, ами ще ако ги загубя, покриеш. какво ще стане? Нали? Сега те слушам и знаеш ли, Данчо Йовчев е наш приятел, той беше при нас на гости. Когато се готвеше за Олимпиадата, беше със страхотна травма и каза, че мотивацията му е била толкова силна, че тежката травма на рамото не е усещал дори болката и не е мислил за нея. Не е ли страшно да те боли по време на такова голямо състезание, когато очакванията към теб са изключително огромни? И да те боли, и да не те боли, трябва да отидеш, трябва да дадеш всичко от себе си. Наистина, когато има адреналин, когато има... По-малко се усеща болката. Сега, като мина всичко, наистина всичко вече му боли, но тогава имаше определени неща, които му боляха и се съобразяваш леко с тях, нали, които са вече в по-голяма болка. Но иначе, общо взето, нали, като имаш състезание, като има адреналин, малко се препокриват нещата. Кой е твой съдник, ако мога така да кажа? Хората, феновете или някой близък твой човек за твоите неуспехи? Кой те съди за това нещо? Или треньорът? Кого слушаш? От кого се страхуваш, ако мога така да го формулирам? От Симеон Щерев. От треньора Симеон Щерев и от приятел? Другите абсолютно всички приятели, хора, които... Те няма, нали, могат да ме съдят, но не толкова, колкото той, защото той е дал труда си, дал си здравето за нас, дал си нервите и времето, което се лишават семейството си, нали, от неговото време, само той може да ме съди. Той е човека, на който дължа всичко, така или иначе. Има някаква страхотна връзка между вас, очевидно. Загубваш ли интереса си към спорта борба, при условие, че Симеон вече няма да е твой треньор? Не, виж, аз този спорт го обичам и се чувствам добре. Дори, примерно, да не тренирам, аз пак ще искам по някакъв начин да ходя, да тренирам в залата, нали, това е усещане, което няма как да го спреш изведнъж. Добре, а какво ще правиш сега? Сега казах, че ще изчакам него, той да се вземе неговото решение, да разбере какво иска, а според неговото решение вече аз трябва да взема моето. Тоест той не е решил още? Той още не е решил. Ще свърши годината, има оферти, ще се прецени, ще види какви са нещата в България, дали има условия да работи, да продължи. И нещата ако се откаже, ако не остане в България, какво правиш? Ти. Това е най-важният въпрос в момента в борбата в България. Нямам никаква идея в момента. Казах ви, че и аз съм объркана и просто и на мен не са ми ясни нещата. Наистина не знам. За момента нищо не мога да кажа. Би ли заминала да се състезаваш в отбора, който той ще ръководи? По принцип аз го казах. Не бих отишла в друга държава, след като аз дължа всичко на България. Аз съм израснала тук. Тук са ми дошли всичките успехи. Сега накрая да отида в друга държава ще е малко тъпо наистина. И това ще е много трудно решение. Да. Но предпочитам да спра с борбата, отколкото нали, в такъв смисъл да поемам такива. Изключителна лоялност и много голяма решителност. Браво! Ти имаш изключителен така житейски път. Ти си тръгнала от нищо толкова може да се каже. Си постигнала изключителни неща в спорта. Това нещо по някакъв начин промени ли те? Ти си звезда в момента. Не знам дали го осъзнаваш с такива успехи. В смисъл променима, да. Трябва да се съобразявам с повече неща. Хората познават, винаги трябва да се усмихнат. Досадно ли ти е това? Аз вече свикнах. По едно време наистина много се притеснявах. Даже не смех да отида до магазина. Не намираш ли някакви ползи в това нещо? Не, защото като ти всички те гледат и някакси това, има ли ти нещо, почваш да... В началото бях така, сега се усмихвам, защото виждам, че хората наистина се радват и така, една усмивка ги зарежда и така, и аз вече почнах да се чувствам по друг начин. Да, борбата обаче е малко мъжки спорт. Как запазваш женствеността си? Как така гледаш да запазиш онзи финес, който е изключително характерен за жените? Като гледам, не съм успяла да го запазя много. Не, напротив. Има много красиви жени в борбата, наистина. Това е красив спорт. Не е само силов в такъв смисъл. Хората като чуят борба и мислят, че трябва да са огромни, с големи мускули, трябва да си някакъв изрод. Не е така. Наистина има много красиви момичета.
Даже ако ги погледнеш, особено, защото аз съм по-тежка категория, нали, при мен ми личи малко повече. Ако видите другите момичета, примерно на по-леките категории, изобщо няма да разберете, че тренират борба. И са красиви, и са лъчезарни, и изобщо телата им са супер. Между другото, участваш в клип на Малина, там си в гръб и усещането на клипа е, че все едно е мъж. Такава е била идеята. Малко Малина ме прецака там с този клип и казах, защото ние се разбрахме, тя искаше нещо друго да покаже, изведнъж показа нещо друго. Аз не съм го казвала до сега, но... Да, виждаме кадри от него. Това е пълна простотия и аз после 3 дена бях малко в стрес. Тоест, каква точно е била ситуация? Какво се е случило, да? Тя първо ми каза, нали, ще изглеждаш, нали, така че не се срамуваш от този спорт. Така да те надъхва и аз заради Кочо, защото те бяха гаджета тогава. Да. И, нали, на мен не ми пречеше, примерно, че ще направя услуга на някой за нещо, но просто нещата излязаха брутални и гадни, чак вече този клип го намразих. Така ли? Не хареса това, което се е получило и внушението, което То е отвратително сега, който го е гледал, аз един хубав коментар не чух. Кое е точно отвратително в това, което да го спрем това, няма смисъл защо да го коментираме. А вие не сте ли приятелки с Малина? Не, аз уважавам, нали, нямам нищо против нейните песни, харесват ми някой, но просто това беше малко брутално с мен и... Чувстваш се засегната, не ти харесва. Чувстваш ли се предадена, излагана или... Не, то вече през свършен факт, като го пуснаха, какво да такова. То тогава трябва да се почувстваш. Аз съм над тия неща, приемам ги нещата, просто така е трябвало да стане и продължавам напред. Очевидно не си след като се засегнала. Очевидно не си над нещата. Сега аз мисля, че реши нещо приятно да такова. Не хареса крайния резултат. Не ми хареса. Добре. Кажи коя си извън спорта тогава? Деца, личен живот, гаджета, то това може би ти трябваше да зададеш. Аз обаче сега се замислих за други неща. Да, как се забавляваш, когато не спортуваш, когато не си на тепиха? Аз много пътувам. Ходиш ли по дискотеки? Ходих си. Да, ходя с приятели. Ходиш ли? Да, не пошегувам. С приятели, като се съберем по-голяма компания, нормално да отидем на дискотека. Да. Значи си нормален човек. Аз съм нормален човек. Защото ние знаем, че спортистите трябва да спазват постоянно са под режими, хранителни, не пият алкохол, не пушат цигари. Пушиш ли? Не, в такъв смисъл не. Дискотека, като отиш, не значи трябва да пушиш. Да. А плюс аз съм спортист. Значи мога да си пина, нали, в рамките на нормалното, но трябва да се държиш адекватно. Не може един спортист да отиде и... Аз ходя да се забавлявам, но... Умерено. Умерено, да. Имаш ли си гадже? В момента не. В момента не. Мислиш ли за семейство, за деца? Аз това отдавна си го мисля, но просто трябваше да приключа с спортната кариера. С това, което исках и оттам нататък, нали, да видя живота ми на къде ще тръгне. Значи сме в очакване. Надявам се. Знам, че си правила някакви суджучета. Правиш ли ги още? Имаш ли време за това? Между съм голям фен на суджуци, пастърма, така че... Правим, обаче тази година много така, след Олимпиадата напрегнато ми беше и беше топло времето и нямаше време просто кога да го направим, защото ако е топло времето няма как да стане. Какво правиш? Колим там на село, знаете, има традиции, колят прасе, колят... То не е късно и сега да... Да, сега скоро време ще. Да, и аз се правя домашна пастърма, между другото. Така ли? От свинско контрафиле. Защо аз не съм разбрала? Аз не знам. Защото ти първо изпиваш виното, аз докато извадя и ти си изпила виното и не помниш нещо. Добре, шегувам се. Успех тогава с новата реколта с суджуците. Надяваме се искрено да останеш в борбата. Да, наистина се защото в теб са ни огромните надежди за представяне на България. Ние сме ти изключителни фенове, това се личи по това, че сме те поканили, разбира се, но едва ли има някой човек в България, който да не ти е фен, така че ние се надяваме наистина да останеш в борбата. Много ти благодарим. Дано нещата се оправят. Пожелаваме ти успех, обаче с каквото и да се захванеш. Много. Добре, благодаря ти. Сега, ние продължаваме и по-скоро лека по лека вървим към край, но аз все пак трябва да те попитам, Божана, знаеш ли кое е единственото нещо, което е по-неприятно от стар виц? Да слагаме ли червена точка? Не. По-неприятното от стар виц е стар виц, който ти е разказан от Тити Папазов и Любен Дилов син. Така. Вижте нашата поредна история с известни личности в нашата нова, вече не толкова нова, рубрика Смешки, в които главни герои са героите от средата на седмицата и вечни в пресата Валери Божинов и Ники Михайлов.
какво става, Баджо? Дойдох тук да излекувам колянцето. Страшен танц. Сам ли си? Не, с жената и любовницата, ела да ги видиш. Форца. Еги. Отляво е жена ми, Си? отдясно любовницата. Любопитно. При мен е обратното. Отляво е любовницата, а отдясно жена ми. Рок-н-рол! О, Джизъс. Това беше наш... айде, давай ти си. Добре, аз съм. Това е всичко от нас за днес. Продължаваме следващата неделя и последващата. И така до края на света. Чао! Чао! Чао!